Тази автентична българска история е брънка в световния наркотрафик. Тя се захранва от нестихваща жажда за енергия на милиони и нелечимата абстиненция след това. Героите в нея са обикновени хора в необикновени ситуации. Участват 4 ултраси, наркодилъри в краен софийски квартал. Световно признат руски гений и химик от Калифорния, Съединените щати. Световно неизвестни китайски производители на дрога. Извънредно предприемчива ромска фамилия от района на Пазарджик. И държавата, която всеки ден опитва да застане между тях, и бързата печалба, която им носи трафика. Повече от век след първоначалния синтез на амфетамина и легалната му продажба в Германия като лекарство срещу бронхит и високо кръвно налягане, този наркотик днес е забранен навсякъде по света. $56 милиона мъже и жени на планетата обаче го взимат почти всеки ден нелегално. Никой не е в състояние да овладее трафика. Започна да продавам наркотици от интерес, не само от това, че ще имам пари. Беше ми интересно криминалния свят, как се... По принцип, малко ми беше интересно как се състои. Материалът, знам, че ми идва от Люлин. Някои го наричат също така Majestic. Говори се, че е един от най-хубавите в София. Търсенето на щастие, едни хора скачат с парашут, други играят шах, а трети посягат към амфетамините. На зареждача му звъня по телефона, казва му да ми донесе 5. Като е долу ми звъни, слизам, взимам си го и ги правя пакет. Взимах на примерно 200 грама наведнъж. И ти го правих на 20. Ходихме си по молове, пазарувахме си, харчихме си пари и си продавахме едно време. Въобще без никакви затруднения. Зареждача, знам, че ме зарежда, нищо повече не знам за него. Той с мене нямаше достъп само за пари. Оставаше ми го, взимах си го, аз просто само имахме си сигнали, само да си клипваме, без въобще да говорим по телефона дали съм го взел. Само му клипвах, значи всичко е наред, ако звъна продължително, значи има проблем. Това ми беше паролата. Хората, които практикуват различни екстремни спортове и хората, които ползват психостимуланти или злоупотребяват с тях, изпитват едно и също. Започнах да продавам, по 10 грама съм продавал първите дни. Първата раз 2 седмици, които от тия 10 грама печелях по 70-80 лева за мене. След което почнах по 30-40-50 грама. Почнаха да ми остават по кило-2. В един момент аз станах зареждач. Докато големите силови босове и техните наркоорганизации стоят зад бизнеса с дрога в България, на улицата цари строг контрол, иерархия и отчетност. Както дилърите, така и полицаите от районните управления си знаят мястото. Всеки неканен играч е посрещан светкавично от наказателните бригади. Изверги някакви брутални типа, предимно от провинциите, селени, диви. Знаят само да млатят и нищо друго. Докато имаше фирми, зависи, за някой е било по-добре, за друго да по-зле. Сигурност беше по-зле, като имаш монопол. Защото си налагаха тяхните наркотици, които не стават за нищо, да ги продават на високи цени, докато шанаджиите, те винаги можеш да се вземеш по-хубаво и на по-ниски цени винаги. Фирмата работи по такъв начин, че никога не губи. Това е недопустимо. Не трябва да се случва.
Преди имаше иерархия, това беше разликата. Полицайите ще бяха подкупни много. За всеки си имаше цена. Даваше си пари и всичко си вървеше, няма никакви проблеми. В периода на големия монопол, когато София е разделена на територии между фирмите на Златко Баретата и Таки, организациите им са покровителствани денонощно от корумпирани служители в районните полицейски управления. Следствените дела, които МВР и прокуратурата започнаха срещу тях по-късно, показват, че всяка от фирмите е отделяла по около 100 000 лева на месец за полицейска защита. Примерно сте хванали един ден с 20 грама трева, като им дадеш 100 лева им даваше 200 и после имате оговорка един месец да не те закача въобще. Примерно. Да, около 200-300 лева на месец ефтино беше тогава за тях. И не те закача. Полицията не знаеха. Аз знаех, че най-много си ги гледах. Те знаеха, че аз си продавам. Дойде до газа на шефовете. Те подлагат на полицаите, те заключат. За да не горят, те гориш ти. Вместо връждачи в полиция, белезници, районно съд. Така стана, че те просто ми потвърдиха на мене. Малко количество марихуана, с което беше достатъчно да ми направят и обиск у нас. Това е държавата, направо си измиват ръцете с тебе и така потова, че ти дейност. Сега ситуацията, който иска да продава и има връзки, отива, купува си и си го продава. Единственото напрежение от полицията. Полицията, когато имаше монопол, фирми и такива неща, си плащаха и пазаха тяхните дилъри, които са съответно на фирмата. Сега с полицията никой нищо не плаща и целта им е да ни заловят, ние да им бягаме. Полиция! Кабинета! Полиция! Бейвето искам, бейвето! Да? Какво стана? Може ли да ми кажеш? Нищо не знам, аз един часа се прибрах от Германия. Тук дойдох. И защо дойде? Това нещо на наше е. Кое е наше? Това на жена ми. Този пазарджишки ром лежи в неестествена поза на земята, защото не е успял да избяга. Направил е и още една грешка. Полакомил се е. Коя пратка? Предната същата. На 11 ноември 2013 година на негово име на аерогара София пристига пощенска пратка от Китай. Тя съдържа 5 кг от едно непознато доскоро на науката вещество – апинака. Маскирано като прах за пране, в действителност той е мощен канабиноиден наркотик. Въпреки че закопчан неудобно с белезници на земята, нашият ром не изглежда чак такъв тарикат, той се оказва в крак с най-новите постижения на световната химия. Наркотикът в пратката за него е идентифициран за първи път едва през март 2012 година в лаборатория в Япония, като съставка в цигара с синтетична марихуана. Предприемчивият ром твърди, че не знае за какво става въпрос. А какво? Къде е Елена? Тук трябва да ти знам. Кой трябва да вземе пратка? Каква пратка? Кой трябва да вземе пратка? Коя пратка? От предната същата. За която беше при мен вече. Нищо не знам сега. Този път вече знаеш. Този път няма мърда. Аз нищо не съм направил, бе. Беше и до тук, моето момче. Имаше шанса да се откажеш. Аз нищо не съм направил. Приключи играта с тебе. А какво трябваше да направиш? Да ви се обада. Като ви се обадат. И те казаха, че ще се обадат и аз чакам да се обадат. Кои са те? Давай, почвай да говориш. Слушай, много внимавай. За този говорим, нали? За Хасана.
Така. Друг никой не познавам аз. Така, казвай сега, кога трябваше да ти се обади? Еми, чаках. Пазарджишкият наркотрафикант вече е получил една пратка на летището и въпреки, че е разбрал, че се задават инфарктни проблеми, рискува да получи от Китай още един колет с още 5 кг от същия наркотик. В този ден той очаква, че ще има среща единствено с безобиден служител от куриерската фирма доставчик. Той не е чувал за полицейска контролирана доставка. Три часа по-рано, някъде по пътя София-Пазарджик. Епси, порода белгийска овчарка Малинуа, на година и половина, подарък от Щатската служба за борба с наркотрафика ДЕА. 5-килограмова пощенска пратка. Официално съдържание – прах за пране. Неофициално – канабиноиден наркотик апинака. Два часа и 30 минути до арестите. Не знам, ще дойде един човек да го взема, Кой но не човек го ще дойде? познавам. Един мъж. Като предишния мъж ли ще дойде? Да, От кой предишен по-точно? Тук два пъти си предала пратка. не съм бе един път и това идва. Втори път е госпожо. И на кого го предаде предишния? Аз не съм го предала. Идва един човек и го взима. Нито го знам този как човек? се казва, нито нищо. Пазарджишко-пекинският бизнес на ромското семейство е само още едно доказателство за хаоса в разпространението на наркотици. На пазара всекидневно навлизат нови и нови играчи. Но силната конкуренция смъква печалбите и прави амфетамините още по-достъпни. Полицайите не могат да се доберат до основния източник на този наркотик, който се излива в града. Всеки си продава, всеки си прави каквото си иска. Най-много се продават може на амфетамини и екстази. С 10 лева може да се надрусиш 20 часа. И малко се хуи, мога да не спиш 2-3 дена. Познавам хора, които са изпивали по литър и половина, 2 литра концентрат, твърд алкохол, за около 4-5 часа и след това продължават да пият бира до още 6-7 часа. И сега нищо не се пие. Хората, които се намират под въздействието на психостимуланти, споделят повишена енергия, споделят за това, че самочувствието им се е увеличило, че не се нуждаят от почивка. Общо взето изглеждат като трупове, лешояди, изсъхнали, побелели, не приличат на нищо. Лимбичната система отговаря за емоциите, а кората отговаря за мисленето. Така че това може би е най-важният прицел, най-важната зона, най-уязвимото място в мозъка, където отиват амфетамините. Всякакви хора взимат, абсолютно всеки. Професори, доктори, полицаи, даже. Дори. Абсолютно всеки. Хората, които прибягват до амфетамини, намират лесния начин да бъдат щастливи. След 2010 година страната ни е атакувана с десетки пратки от така наречените дизайнерски наркотици. Част от тях се оказват легални, когато пресичат българската граница. Започва яростна надпревара за вкарването им в забранителните списъци. Много са удобни за разпространителите на наркотици на улицата, тъй като
В повечето случаи става дума за неконтролирани вещества. Някои от тях, всъщност повечето, имитират вече контролирани наркотици. Бизнесът с дизайнерската дрога не може да каже, че има монопол в тази среда, нито че се контролира. Всеки, който знае за тези вещества, които се предлагат, знае как да ги поръча, знае как да ги достави, има финансовия ресурс да си го позволи, може да го направи. Ти трябва да си добър химик във всички случаи. Но дори и добрите химици преди време трудно можеха да се справят с синтезирането на ново вещество, при положение, че трябва сами да си измислят рецептите. Сега рецептурите са буквално навсякъде, могат да бъдат намерени в интернет, което улеснява производителите. В момента, в който дадена държава установи даден вид наркотик от този синтетичния, който навлиза на пазара и не предприеме всякакви мерки за да го постави извън закона, точно след една седмица вече има на ново място друг измислен. Още Александър Шулгин е направил доста широки разработки върху производство на нови амфетамини и нови триптамини. Наричат го бащата на амфетамините. Американският химик от руски произход не се отъждествява със стандартната представа за научен работник. Той опитва за първи път през 50-те години халюциногена мескалин. И вдъхновен от преживяното, започва да се занимава с психоактивни вещества. Дълги години Саша Шулгин е консултант на щатската служба за борба срещу наркотрафика ДЕА, която му позволява да синтезира амфетамини в лаборатория в двора на къщата си в Калифорния. През 1994 година обаче той публикува книгата си «Фенетиламините, които познавах и обичах». Една химическа любовна история. И взривява употребата на синтетична дрога. Книгата се превръща в готварски наръчник на дрогаджиите. А приятелите от ДЕА глобяват Шулгин $25 000 и затварят лабораторията му. Духът от бутилката обаче е изпуснат. Но бума на синтетичните наркотици дойде много по-късно. Следователно, литературата, която се е използвала за производство на наркотици на хартия, не е била толкова ефективна, колкото електронните формати, които съществуват в интернет. Световната мрежа не е само място, където можеш да намериш подобни химически формули и обяснения как да синтезираш амфетамини. Интернет е и място, където анонимно и безопасно поръчваш вече произведена от други дрога. Тя влиза в страната основно през аерогара София, а доставчикът очаквано се оказва Китай. Китай е една държава, която има огромен капацитет за производство на всякакви стоки и по този начин всъщност успяват и да произведат много синтетични наркотици и да ги дистрибутират. Много заводи, които произвеждат химикали, най-различни, които са за хранителната промишленост, здравеопазването, успяват да пренасочат своя капацитет за производство на синтетика. От началото на бума на дизайнерската дрога в Китай са синтезирани над 300 вида нови наркотици. Химици, наети от местни предприемачи, променят един радикал във формулата на забранени вещества и получават чисто нова дрога, която не е включена в забранителните списъци на САЩ, Нова Зеландия, Русия, Япония, страните от Европейския съюз. Предприемачите качват офертите в интернет и чакат поръчките. Дрогата, която е на прах, кристали и таблетки, се опакова в пощенски пратки най-често между 200 грама и 5 кг, които отлитат с самолети към всевъзможни точки на планетата. На аерогара София всеки ден пристигат над 10 тона стоки, опаковани в хиляди куриерски пратки. Дизайнерската дрога е скрита между тях. Този скрит внос започва през 2010 и нараства с всяка следваща година.
самото разплащане става безкасово по интернет или чрез различни къщи за трансфери на парични суми, което е нормално. Никой не инвестира в разходи конкретно да отиде до Китай да преговаря за това нещо. Обикновено изпращачите пошлотват различен вид предмети, канцеларски изделия, сладкарски изделия, дрехи, рекламни материали, като в повечето случаи самия изпращач не е реално лице и посочения адрес не съществува. В повечето случаи използват хора, които към момента изпитват някакво финансово затруднение или за получаване на самата пратка на тяхно име. Те никога не използват своето име. Използват лица, които срещу дребно заплащане, има случаи най-много до 1000 лева, те получават тези пратки на свое име, след което ги предават. Аз ти каква пратка не съм предавал? Нали бе стих, че в Турция ви казах, че ще замина? Абе, не знам нищо. Кой ще дойде да вземе? Аз си говоря, че нищо не знам, че... Кой ще дойде да вземе от тук пратката? Не знам това работа, кой ще Значи да блокирам. Той ми казва, че съм аз. Ами след като не знаеш кой? Абе, не знам, сериозно, аз един часа се пребрах от Германия. Много от тях са авантюристично настроени. Хора с различна националност, не само българи. Всеки един от тях търси някакъв бърз и лесен начин за печалба. Това е основният им движещ мотив. Не може да се говори, че има и голяма изградена структура, защото най-много стоката преминава през 2 или 3 човека, след което се отива в крайния получател. Повечето от тези хора, които внасят синтетични наркотици, нямат криминални прояви. Тяхната основна роля всъщност започва и почти приключва до внасянето на наркотичното вещество. Ролята на пазарджишкия ром в наркоканала през летището обаче не е само на муле, което трябва да прибере пратката. В луксозната му къща с шадраван в двора бяха открити няколко стотин килограма билки за чай. Гледай, това всичко. Аз имах той, че шефе. Аз ги пратих за Турция, 1 тон имах от това. Изсушената трева е трябвало да бъде напоена във вани с разтворения китайски наркотик, за да се получи така наречената синтетична марихуана. Случаите, които ние имаме засечени тук с трафика към Република Турция, са лица, които имат някаква родствена връзка помежду си и използват тези познанства, за да осъществяват този трафик. Арестуваният ромски барон е въвлякал цялото си семейство в китайския внос. Още една пратка с наркотика е с посочен от него получател възрастната му майка в циганската махала на Кричим. Ти съгласявала ли си да получаваш пощенски пратки? Няма бе, нищичко няма, вярва, нищичко няма ми. Няма? Няма. Друг път пратки получавала ли си? Няма, нищо не. Това е място, където ДАНС и митниците могат да нахлуят само с тежко въоръжена полиция. Тук арестантът показва, че въобще не крие връзките си с турски бизнесмен, на когото е трябвало да предостави 5-килограмовите колети от Китай. За детето ли казвам? Да. Измисли нещо. Последно това ли е? Измисли ти. Да му казвам, че се роди такова. Да. Че се роди бебе. И да идваше го черпиш и да взима на това. Кажи му за пратка. Bizim çocuk doğdu. Sen Bulgar'a gelecek mi? Турският бизнесмен, разбира се, никога няма да дойде на среща в България. Най-вероятно двамата са имали таен знак, по който чужденецът е разбрал, че ДАНС и митниците са ударили канала. Така че заловените пратки ще бъдат записани в графа транспортни разходи. Следващите колети от Китай ще компенсират загубите, защото в този бизнес печалбата понякога надвишава 60 пъти инвестицията. На мен първо ми се е случвало, взимам зареждането, 10 грама амфетамин и го умешвам с един блистър аналогин, че ги продавам за около 200 лева
Аз ги правя с това умешване 300. Един килограм дизайнерски наркотик, в зависимост от поръчаното количество, струва в Китай между 1000 и 3000 долара. Същата дрога, продадена на дози на улицата в страната получател, може да натрупа печалба от над 20 000 долара. В най-добрите случаи, приходите скачат близо 60 пъти над цената на инвестицията. Местният наркобос получава пратката с чистота от 100%, но той и дилърите надолу по веригата размесват наркотика с безопасни пълнители, за да получат по-голямо количество. Така в крайна сметка на пазара излиза дрога, която има едва между 2 и 6% съдържание на активно наркотично вещество. Останалото в дозата на клиента са пълнители – кофеин, лидокаин, парацетамол, пирамем, аналгин, аспирин, захари. Най-често една десятка от този наркотик, продадена на улицата, съдържа до 5% амфетамин, 50% кофеин, 10% лидокаин и 35% захари. Ало. Има. Колко? За 20 минути. Еми, добре, айде. Ела след 5 минути пред нас. Амфетамина за мен е боклук и не употребявам този наркотик. Само си изкарвам доходите с него. Колкото е по-траен и продължителен този прием, толкова по-трайно увреждането на поведението на човека и по-голяма опасността той да развие разстройство, което в своята клинична същност е шизофрения. Нерядко това странично влияние води и до смърт. В бъдеще опитите за внасяне и употреба в България ще нараснат лавинообразно, тъй като в този бизнес няма как да има вакуум. Тази година култовият химик Саша Шулгин ще навърши 90 години. В негова чест днес ултрасите ще продадат в квартала минимум 30 грама амфетамин. От тях ще изкарат за себе си не повече от 300 лева. Ромският предприемач ще поизтърка нара в ареста. Но винаги ще се намери кой да заеме мястото му, защото от 5 кг стока босовете могат да изкарат и половин милион лева печалба. Затова заводите в Китай ще продължават да бълват синтетичната отрова. Играта продължава. Нали ви казвам, аз нямам нищо общо с тия неща. Амфетамина за мен е боклук, не употребявам. Разбира се, че съм станал всеки е станал. Това са нормални неща. Вика го на среща за нова поръчка и там свършиш всичко. На прицел с Слави Ангелов. Сряда, 22 часа, БНТ 1.